О, Дево Мария, Вселенска майко, която носиш в себе си образа на всяка раса и народ, ние се обръщаме към Теб с надежда и преданост. Ти, която държеше малкия Исус в нежните си ръце. Той, който отразява всички юнаси на човечеството. Да се учини към братство и единство. Нека всяко лице да виждаме лицето на Твоя Син, да разпознаем във всяка душа Божествена искра и във всяко сърце любовта, която ни обединява и свързва. Ти, морска звезда, светлина в мрака, вдъхновявай ни да работим заедно за мира, за да може всяко дете, подобно на Исус, да расте в безопасност. Майка на всички раси, на всички народи, застъпвай се за нас, за да спрат омразата и предразсъдъците и да процъфтява един свят на любов и взаимно уважение. Молим Те, сладка Мария, помогни ни да изградим свят на мир и хармония, под зоркото око на Твой любим Син Исус. Молим се. Амин.